Като че ли не очакваше толкова бързо да приключи срещата, не беше подготвен за този съперник. За съперника се бях подготвил, но се получи така, че един бърз удар реши всичко. Това е бой, случва се. Той самия каза, твой съперник Георги, каза, че е очаквал не така да се развие срещата, да бъде доста по-успорвана. Концентрация ли загуби в началото? Да, по-любому. Един удар, в принципе, для конца боя. Да, по принцип един удар е достатъчен, за да сложи края на боя. Просто попадна някъде и той ме победи. В някакъв момент аз ще победя. Его победа, в данный момент его победа. Как се почувства този път тук на Сенши в София, доста по-различно от Камчия? Все супер. Всичко е супер, всичко е на високо ниво. Отлично е. Благодаря.